Днес ще тестваме филтър. Чайче. Бомбардило крокодило. Къде е бомбардило? Не. Киди кот. Рибата, хайде. Добре, готово. О, асасино капучино. Не, асасино капучино. Асасино капучино. Добре, това е за втори филтър. Вторият филтър тестваме. Втория филтър тестваме, хайде. И този филтър е вече. Чай видим какво пари. О! Много. Добре. Другия филтър. Добре, започнахме. Тискаме смечета. Айрон. Ще правим айрон сигурно. Аз не играя в Майнкрафт. О! Добре. Другия филтър. И този филтър казва, че коя ни е държавата любима. О! Англия! Как така? Добре. Другия филтър отиваме. Айде. Видим какво е това. Има тървивате ми. Хиляда трябва пръста. Колко години ще стигне 1000? Следващия филтър. Нека да видим този филтър, дали ще го стигна. В другия филтър. Покемон карти, филтър. Нека да видим какво ще спаде. Добре. И пам. Чакай да видим. Вот. Каква е тази карта? Що са тази карта? Аз исках. Мисля някаква друга. Другия филтър. Baby, we build this house, this house, everybody take my picture now, take it legacy, put it on. Мисля да ви е харесало. Айде. Peace out. Bye. Чао. Да ви е весела година днеска.